Днес ще ви покажем кой е най-лесният начин да направите калъфка за възглавница. За изработката избрахме висококачествен памучен сатен от 100% памук в нежен розов цвят. Първата стъпка е да отмерим и отрежем необходимата ни дължина от 80 см. Преминаваме към най-важната част – ушиването, но преди това ще наблегнем на детайлите. Избираме конец с подходящ цвят, сменяме конуса и калерката и машината е готова за работа. Подгъваме краищата на ръбовете и ги зашиваме по цялата дължина. Това предотвратява разнищването на плътта по време на употреба. Отмерваме прехлупването, което в случаите 15 см и го отбелязваме с игла. Това е напълно достатъчно да задържи възглавницата вътре в калъфката. Зашиваме страничните ръбове от двете страни. По дължините отрязваме ненужният конец и ето тук може да видите готовото прехлупване. А след това я обръщаме и ни остава да зашием и украсителният игел, който ще допринесе за по-добрият естетичен вид, когато калъфката е поставена върху възглавницата. Поставяме и нашият етикет, символ на качество и доверие, вече повече от 25 години. А когато калъфката е готова, я поставяме върху възглавница. Ако харесваш това, което правим, свържи се с нас, а информацията е в описанието.